Здравейте, приятели! Да правим първи епизод на Покемон карти и покеболи. Ето ги покеболите, пък това са покекартите. И моля ви, напишете ми всички имената на всички покемони. И сега мисля да ви... И малко това е странно. Това сме направили истинско. Сякаш покемоните са истински. Ще ни така да беше. Сега и ми напишете всички имена на всички покеболи. Сега започваме с тази зелената покетопка. И аз съм ги подредил всичките в мой си портрет, както си искам. Сега отваряме първият и виждаме, че е Пикачу! Пикапи! Сега отваряме Мастербаум. Сега това е Мяут! Мяут, знаете го от екип Ракета, които се спалят. И сега, моля ви, тази топка е нормална, както виждам. Малко това е странно. Напишете името на този покемон в коментара. Бъни Блейд, аз си го наричам така, Бъни Блейд. Сега отваряме втората мистериозна мастербал. Сега това е Мичи Май, аз не знам вече. Опа, извинете. Сега Опи, това е Райчу и аз не знам вече кой покемон е. Не, чакайте. И това е един легендарен покемон, който не му знам името. Не го знам и моля ви, абонирайте се за канала ми. Напишете в коментарите за 1 май да направя клип как там пазарувам, т.е. как си купувам покеболи и абонирайте за канала ми и чупете лайк бутона. Благодаря ви за разбирането. Покемони! Добре, наистина. Благодаря ви, че гледахте това и чао!